Здравейте, YouTube! Аз съм Ери от 249. Това видео ще ви покажа как да си направите тоалетна в Майнкрафт. Много интересно. Така. Създаваме едно свят на име Toilet. За тия, които не знаят английски, това е тоалетна. Да. Супер. Това така. Така. Взимате какъвто искате материал за къщата или къде ще ви е тоалетната, в някакво помещение. Аз ще имам само стена, за да стане по-бързо. Там. Аре бе, извинете за лага. Ще се ви нужни лепка в бутало, ръчка и вода. Така. Слагате буталото по този начин. Да. Ръчката. Да. И тук правите канала. Колкото искате да е голям, все едно е. Така. Нарежете ето така. Тук слагате водата. Тук слагате водата. И готово. Тоалетната ви е готова. Сега ще демонстрирам. Взимате си все едно, аз си взимам. Все едно шпикая. Пускам сифон. Това е сифон. Да. Ето. О. Тук трябва да е по-голям по принцип канала, но ето вижте, че пясъка отиде на майната си. Ето сега ще пясъка ще дойде тук, като пусна сифон. И добре, това беше от мен, да съм ви помогнал. До